колеги, изминаха 4 години, през които заедно преживяхме много моменти. Научихме много неща за счетоводството, за икономиката, за света, за живота, за самите нас. Научихме се, че дори в трудни моменти човек не бива да се отказва и колкото и безнадежна да изглежда ситуацията, със смелост и сила може да бъде открит правилен път за преодоляването им. Всеки от нас научи, че без упоритост не могат да бъдат постигнати желаните резултати. В университетските години всеки от нас получи различни неща. Това са знания, нови насоки, вдъхновение, приятели, контакти, дори любов при много от нас. Може би най-ценното, което висшето образование обаче ни даде, са именно тези важни житейски уроци, като това, че всеки има потенциал и своето място в света. За това, че не винаги е необходимо нещата да се случват по онзи начин, който ние желаем, и че има моменти на радост, има моменти на разочарование, има неправди, има неща, за които трябва всеотдайно да се борим, има и такива, за които това не се заслужава чак толкова много. Всеки от нас има в себе си силата, не бива да й позволяваме да си отиде. Всеки наш преподавател е положил усилия да ни предаде частица от своите умения и знания, които за напред да развием и един ден това да ни помогне да открием своето призвание, доказвайки на всички и преди всичко на себе си, че има причина да съществуваме. Благодарни сме ви изключително много за старанието и самодейността, които отдадохте за нас в университетските аудитории. Благодарни сме ви за това, че приехте нашата покана да споделите с нас тази особено важна за нас вечер. Именно заради това сме ви подготвили малки скромни комплименти лично за всеки от вас и сме ви посветили по едно малко симпатично стихче, за да сме сигурни, че няма да забравите своите любими възпитаници от първи поток Випуск 2012. На първо място сме подготвили комплименти за ректора на Икономическия университет Варна, професор доктор Пламен Илиев, и за декана на финансово-счетоводния факултет, доцент доктор Слави Димитров Генов, които за съжаление обаче тази вечер нямаха възможност да бъдат с нас, но ще получат своите подаръци лично в възможно най-кратък срок от време. Чрез вас счетоводството за пръв път видяхме и за пленяващата му магия ние разбрахме. Изпаднали в моменти на еуфория, с ваша помощ научихме счетоводната теория. Това беше нашия комплимент за професор доктор на икономическите науки Гено Генов. В неговите лекции основите градихме, методите за отчитане и калкулиране усвоихме и макар между купоните и лекциите да няма особено голямо сходство, благодарение на него научихме и финансовото счетоводство. Доцент доктор Бакалов, който също не е с нас тази вечер. Може би забравих да отбележа, че моите любими момичета, неотговорните момичета от групата, отговорниците на групите, ще ми помогнат за връчването на комплиментите на нашите любими преподаватели, които е там и се усмихват някъде. По-широко. След като навлязохме в счетоводните дебри, ние ходихме рано сутрин, в 7:30, с погледи ведри, може би, за одита, данъците и контрола да научим, за да може в живота да сполучим. Главен асистент Жечо Герджиков. Неусетно между лекциите и любовната афера попаднахме и в банковата сфера. БНБ, платежни, Ринкс и Зебра. Добре, че доктор Атанасова беше щедра. И ето, че студентите четвърти курс са вече, краят е близо, но също е и далече. По дисциплината анализ научихме най-важните уроци, как да управляваме паричните потоци. Доцент доктор Мляга Костова.
успеха внимаваме да не намалим. Появяват се държавни бюджети, нови разчети и общини, но доктор Захариев достигаме нови висини. За миг помислихме, че ще се свърши, но не. И застрахователното счетоводство пръсти кърши. Тук пак включваме се ние да видим цесионери, седанти, кой какво ли крие. Главен асистент доктор Попова, която за жалост също не е с нас тази вечер. Като всяка приказка и нашата има край, всеки си мисли да взема да напише една разработка, май. На помощ идват научните ръководители, за да станем най-накрая счетоводители. За нашите ръководители на спецсеминарите, професор доктор на икономическите науки Калю Донев, професор доктор на икономическите науки Гено Генов, доцент доктор Никола Бакалов, доцент доктор Надя Костова, доцент доктор Бенелин Къркиев, доцент доктор Фаня Филипова и доцент доктор Светозар Стефанов. Нека не забравяме и асистентите търпеливи, макар често да сме мързеливи, с желание ходихме на упражнения и се надявахме да са ни писали шестици без огризения. Но не ни изтривайте от вашите регистри, надяваме се да се видим пак, но като магистри. Главен асистент доктор Весела Бандакова, главен асистент Христосто Богданов, главен асистент Недялка Александрова, главен асистент Слав Танев, асистент Атанас Атанасов, асистент Стела Григорова, асистент Цветомир Манолов и асистент Илиян Христов. И след като минахме вече официалната част, остава да си кажем на здраве и да се изкъртим жестоко до края на вечерта. На здраве, колеги! На здраве, наши скъпи преподаватели!